Здравейте от Persona Център по естетика. Днес празнуваме денят на Intraceuticals, или известна като терапията на Мадона. Днес при нас е и прекрасната Джулия Ангелова, една от топ гримьорите на България, на нашите български звезди. Здравей, Джулия! Ще ни разкажеш ли нещо за терапията Intraceuticals? Какво е мнението ти за нея? Здравейте! Ще разкажа за терапията до толкова, доколкото връзката и с грима е изключително важна и какво имам предвид. За да стане един грим съвършен, освен чертите и костната структура на лицето, кожата е от първостепенно значение. Това, което Intraceuticals на мен ми харесва и за моята работа ми върши страхотна работа, това е, че след такава процедура кожата е това, което е много актуално сега в абсолютно всичко свързано с красотата, това е думата сияйна. Сияйна кожа, оттам сияен грим. Тъй като тази процедура хидратира в страхотна дълбочина кожата, вие може би сте до някъде запознати, силна хидратация, кожата става свежа, сияйна, с този мощен антиоксидант, който де-факто предлага тази процедура. Това е на базата на хиалуроновата киселина и мултивитаминния комплекс. Те са като един бустер за всичко хубаво и полезно за кожата, което като се даде в дълбочина, той излиза на повърхността. А когато повърхността е перфектна, това е като основата за грим, който също става перфектен. Другото, което бих казала, лично аз за моите клиенти, защо бих препоръчала тази терапия, тъй като тя не работи само за хидратация и изглаждане на финни линии или бръчици, а тя работи в няколко посоки. Тоест, ако искате просто превентивно леко да излъжете времето, силната хидратация помага за това. Ако вече има на лице финни линии, бръчици или вече по-дълбоки бръчки, отново Intraceuticals ни решава този проблем. И другото, което също за мен е важно, тъй като не всички дами биха могли да се похвалят с гладка, перфектна, непроблемна кожа. Intraceuticals отново помага, защото една от терапиите работи точно върху това. Върху комедони, пъпчици и така наречена проблемна кожа. Така че лично за моята работа, защото ние сме пряко свързани с козметици, кожни терапевти, дерматолози, е пряко свързана с състоянието на кожата. И лично за мен е изключително важно тя да е в много добро състояние, а Intraceuticals ми помага това да се получи. Да, това беше и другия ми въпрос. Вие гримирате доста от известните популярни личности в България. Да. Те имат ли проблемна кожа и как ти се справяш с това? Проблемна кожа не бих казала. Някои проблеми в различни периоди на времето, разбира се. Дали ще е леко възпаление, пъпчици и така нататък, свързани с дамски ситуации. Лично аз се справям с това чисто, как да го наричам, нека да ми дойде думата, това е повърхностно решение моето, т.е. аз покривам. Но вече тези мои клиенти отдавна взимат мерки и ходят при необходимите специалисти, които да се погрижат за състоянието на истинската кожа, преди да дойда аз с четките. Затова истински проблеми не бих казала, че имам, но когато имам в моята работа, когато се е случвало, знам към кой да се обърна и да им препоръчам. Да, бихте ли препоръчали терапията на Мадона на своите клиентки? Естествено, Мадона щом тя го прави, значи това е страхотно, а самата аз имах удоволствието да видя ефекта от тази процедура, така че още по-горещо бих я препоръчвала и не само на известните дами, които споменахме, но на абсолютно всички дами, които биха искали да подобрят състоянието на кожата си, а оттам ще ми помогнат и на мене за моята работа да стане още по-перфектна. Благодаря ти много. Благодаря. Бъдете красиви и използвайте Intraceuticals.